Девическата гимназия във Варна е построена в края на 19 век. Първата музейна експозиция в нея е открита през 1906 година, а 77 години по-късно гимназията е проустроена и превърната в археологически музей. Вече 120 години сградата се отоплява с истинска находка – чугунени радиатори с полукръгла форма. Отоплителните тела са австрийско производство. Те събират в себе си по-малко количество вода от съвременните модели и имат по-голямо топлоотдаване, разказват от музея. Тези радиатори много рядко се налага да бъдат ремонтирани, споделят дългогодишни служители, а някои от туристите ги възприемат като част от музейните експонати. Варненският археологически музей е сред 100-те национални туристически обекта, а самата сграда е класифицирана като паметник от национално значение.